Заместник министърът на отбраната Атанас Запрянов поздрави всички служители на центъра, които работят всекидневно в областта на управлението и реагирането при кризи и бедствия. Благодари им за полаганите усилия и за стремежа към сътрудничество и взаимодействие с други структури при разглеждането на актуални въпроси и проблеми в сферата. Заместник началникът на отбраната, генерал-лейтенант Димитър Илиев, изтъкна, че центърът, с който страната ни работи в сътрудничество с Гърция и Полша, допринася за усъвършенстване на способностите на НАТО за управление при кризи и реагиране при бедствия. Той подчерта, че високото ниво на отдаденост и мотивация на екипа гарантира ефективното изпълнение на мисията. Качеството на предоставените от центъра крайни продукти са високо ценени и препоръчвани в международен план. Ползите са за всички. НАТО, страните от програмата Партньорство за мир и други страни партньори. Категоричен бе генерал Лейтенант Илиев. На честването заместник министър Запрянов и генерал Лейтенант Димитър Илиев връчиха награди на служители.